Нямаш абсолютно No. Добре. О, ти бе, кисърсва. О, да, равенство. О, да. Джоки. Хора, това беше... Не, още един епизод, аре. Още? Не. Още един мап и тогава. Това ще излезне повече от 20 минути. Мен ще го направих на две части. Ти знаеш колко много се рендва такъв? I don't care. Аре, сега... Не ще те има в такъв. Омага. Но аз си взем. Ниче. Де я знам. Чакай, кой е този сърши? Метач, то ме знаят мета. Аз съм супер известна таличи. Я знам. Чакай, той кой е? Аба си тъпия драйвер има. Гляди. Умря. Гляда се стап. О, фък. Аз не знам къде си. А, обект. Маркнах, той е рад. Убиха те. А? Това ли стаб гледаш? Мхм. Пак ли гледаш стаб? Ти да не си, да си на чърч. Кво да не би? Не. Си на чърч? Е, сега вече съм. Да ти къде си? До теб. С армия от приятели. Не, нямаш абсолютно никакво. No. Добре. О, ти бе, кисърсва. О, да, равенство. О, да. Джоки. Хора, това беше... Не, още един епизод, аре. Още? Не. Още един мап и тогава. Това ще излезне повече от 20 минути. Мен ниш ще го направих на две части. Знаеш колко много се рендва такъв? I don't care. Аре, сега... Днес ще те има в такъв кайл. Омага. Но аз си взем. Ниче. Де я знам. Чакай, кой е този сърши? Метачи, то ме знаят мета. Аз съм супер известна таличи. Я знам. Чакай, той кой е? Аба си тъпия драйвер има. Гляди. О, не. Умря.
добре. Гледам се стап. О, фък. Добре. Аз не знам къде си. А, видях те. Маркнах, той е рад. Убиха те. А? Това ли стап гледаш? Мхм. Пак ли гледаш стап? Сидърни, иди да си на черпче. Какво да не би? Не. Е, сега вече съм. А ти къде си? До тебе. А си, че е Марк. Къде си съм? С армия от приятели. О, фък, трябва ми хил. А, фък. Ще умра. Е, ла да ти дам хилт. Да, умри, бе. Не. Умря ли, бе? Умря. Тони, сега вече си пуска... О, пуснах си тоник. Сега съм на пълна кръв. Нимам една катоникс. Not my fault. А? Не беше ли лепен? Мам 700 нещо. Така лепен. О, фък, зад мене. Добре, че игра с сеп. Нон стоп. Да, ще ме маркне. Не честно, аз нямам лонг рейч оръжие. Ай, след 6 минути ще свърши епизод. Ай, ще го напресна на тест. Става ли следващия подкаст да влезе? Е, знам, защото може да се отипа на... А, искаш да правя нул башен хоки. Чакай малко, гайди ти това. Отборал 7, 6. 7 ми дай. Някакъв не. А, не, не сме. Ха-ха-ха. Просто се развали. Аз ти казвам. Петата ми беше по-яко. Сезон ти ще е по-яко. Някакво когато хората нямаха 100 000 оръжия. Но то началото вкусен бета и е може да имаш две гранати. Т.е. ако си съджер може да имаш граната. О, фак, някой маркнал. Може да имаш граната, динамит, помпа, пистолет.
И още какви не глупости. А, Спомни да. Спомни си бъга за трите оръжия. Не знам. Те го правят. Надявам се, че не. Някой път ще пробвам пак. А да слушам как се случва бъга, че това се Аха, нали? Пет човека. А, като мятата ще тия фойерверките и там каквото е. Сега как си го убия то? А тебе няма да те убивам. I have a new target. А, ето. Не ви бием. Да, бием. Та-та-ра-та-ра-та-ра-та-та-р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 а
При наука имаш преди флага ти. А, флага ви. Да. Ето, видя ли, че да, съм наука? О, фък! Фък! А, убих някакъв без диска. Не. А, убиха ли? О, макъж, доживях. Но гъл. Аз са саднати хора. Аз са саднати хора. Ева си тъпаците сте. Ако беше... Yeah, cool story, bro. Да, ще ти... Това са тъпанари, наистина. Хората където не чийте тъпанари. Хората където не чийте тъпанари. Също където чийте тъпанари. Знаете какво имам да бъде. Добре. Да. Нали? А при мен като ми излезе... Няма толкова човека. Няма как ще оттъсне ти скача, когато има мой. Е, не винаги. Добре, значи 7. Това е гадно. Ааа! Да, нали? Охо, да, ще ми пусти. Гледай, те са горе и съдват. Всички. Рон! Ти е бах, че късметлия, да защо мен нубове играеш. Ооо, първи левел! Първи лево. Айде, ну, башенки старт. О, фък. Малко да ви скочи. Ябай! О, Тоник, Тоник. О, фък, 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 фък. Ааа, дева. Охо, убиха те. Трябва да цензурираме клипо. О, то остават 18 секунди. Бързо. Карам с луда скорост. Значи това ще е майкранът, това не знам. И така, видяхте как комбам свите, аз ще плувам. О, е! Чакай малко, ти си 27. Ако съм 25-ти. 25-ти съм. 27-ми си, знам кой е. 20... Не, 25-ти съм. Как подявали си 25-ти? 27-ми си. Добре, аз по-ще разбера по-добре. Да. Чакай малко, ти във водата ли си? Мъзно умея във водата. Да, ма аз съм с повече килове. О, с повече точки от тебе съм. Хада ти е. Не знам аз да ти си го мах. Я пак погледни. Не съм ни 8. Аз съм ти с 5. Аз съм тел с друг скъп. А не смеш, никъде сега ще убия, нали знаеш.
Нали знаеш, аз излизам от сервера. Да, но все пак ти си по средата. И това, че умрях във водата, го доказа. И това ще кране. Да, радвам се ти, бъде. И бля-бля. И бля-бля-бля-бля. Значи, аз ще предположа една статистика. 35 човека, ако са гледали клипа, сигурно ще го гледали до края. И останалите 20, ако ще гледат още 20 човека, ще го гледат сега, сигурно само на първите 5 минути. И ще скажа. Но, но нищо. Аааа, само ми спомнят. Най-ми лодно, ето прайс. Та, хора, айде това от нас. И... най-вероятно. Май ще очаквате още серия от нас. Не знам. Как се разберем? Очаквате още серия от нас? Ми, айде да. А? We can play some rock and roll. Hello again to all my friends. Together we can play some rock and roll. Hello again to all my friends. Together we can play some rock and roll. Hello again to all my friends. Together we can play some rock and roll. Hello again to all my friends. Together we can play some rock and roll.